Благодарение на единствената специализирана очна клиника в града на Липите, вече е възможна неинвазивна и безболезнена процедура в стъкловидното тяло, която премахва замъглявания, които почти всеки човек рано или късно развива. Понякога появата на пайжените и замъгляванията се превръщат в сериозен проблем, който пречи на качеството на живот и работоспособността на редица хора. Първите 5 процедури с новият апарат бяха извършени днес в клиника Трошев с подкрепата на Филип Мори, специалист от Франция. Този апарат е на базата на по-стари модели, усъвършенстван. По-старите модели от тези лазери се използваха основно за лечение на вторична катаракта, т.е. вторичното перде, което понякога се образува след операция за перде. Използваха се също и за лечение на някои от формите за лечение на глаукома, като има при този специална приставка, която позволява да се изчистват мътните от стъкловидното тяло. Това е нещо, което досега изобщо не можеше да се прави с конвенционални методи. Много хора имат оплаквания, свързани с плуващи мътнини. Не винаги плуващите мътнини са белег за нещо тревожно. Даже в повечето случаи плуващата мътнина единствено притеснява човека с това, че нещо има в окото. Понякога тя е белег за сериозно ретинално увреждане, но понякога може да бъде така, че да се отстрани с този лазер, но това трябва да бъде направен един обстоен преглед, да се прецени дали дадения пациент е подходящ за този тип лазерно лечение. Според доктор Трошев, управител на медицинското заведение, новият апарат е изключителен инструмент, лесен за работа, с възможности за лечение, които досега никой друг лазер не е предоставил. Стара Загора и Варна са единствените места в България, където се работи с този лазер, резултат от 25 години изследвания в областта на офталмологията.